А. а тази генерална технокрация и този глобализъм, да го обърнем от гледна точка на България, как усещаш промените последните години, тъй като то и покрай социалните мрежи и от може би 2020 година особено, все повече и повече почеха да се нагнетяват тези идеологии от такава гледна точка. Ти имаш и платформа, може би тук да споделим за нея. България а, може, преди България може сама, защо го промени и как нареждаш България на фона на голямата картина? <към> Благодаря ти за въпроса, тъй като ние живеем в България, обичаме България и се опитваме да подобряваме средата тук. Това идва много бързо. На нас нещата буквално ни се спускат, ние подценяваме до каква степен идеите имат значение и как чрез новите технологии една опасна идея може като паразит и като вирус да влезе в главите на други хора, които безкритично да я приемат, тя да стане съвсем нормална. Връщам те в COVID средата. Помниш ли, не знам ти дали си имал такъв, как си реагирал въобще на това, но аз тогава бях по-скоро скептичен, защото четях лекари, които казват, това не са точно шото, да, да, вакцини, това са шотове, внимавайте, не се наистеризирайте, проветрявайте си, спортувайте, продължавайте живота, това ще мине. Имаше хора, които като споделях това нещо, ни пишаха на лично съобщение, ти си виновен за смъртта на хора. Казвам, а, да допуснем, че сте прави, не. Наистина ли смятате, че това в момента, което се случва тази истерия, не трябва да бъде постана под съмнение? Смятате ли, че можете да дадете на хора, които не са видяли този проблем, че ще дойде пълната власт да решават. Те решават, казват, не ходете в парка. На мен ми се струва неадекватно. Ако има болест, не ходете в парка да дишите и спортуват. И струва неадекватно. Не съм бил някакъв крайен да кажа, не, тук това не са вакцини, не са вакцини. По-скоро поставих под съмнение. И истерията много бързо може да се създаде. И в този смисъл в България те бързичко го спускат, момента българските банки по много трудно отдават кредити на фирми. Те вече са първите жертви на ESG, така наречената а... регулаторна рамка. Българските банки трудничко кредитират някой, който не е отговаря на тези критерии. Тоест това си влезе. И ние ще го виждаме в следващите години по удара по малки и средни бизнес. Дори не си даваме сметка колко ударен той. Не си даваме сметка, че малките и средните компании въобще нямат идея как ще се сблъскат с а, тази цялата регулация, какви ще стоводители им трябват, какви експерти по екопроблематики, как това е цяла индустрия, как Европа си наложи най-абсолютно е, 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 антибизнес идеология и я спусна и каза това е. Последно, това е най-правно. Вече не се интересувайте от бизнес и от печалба, вече съобразявайте с това, което ние сме ви спуснали. Малко извън темата, но е изключително важно да опоменем, тъй като аз съм автор на първите две в България и все още единствени криптокниги. В момента всеки от вас, който гледа напълно безплатно, може долу в описанието да изтегли и първият в България крипторечник, който обхваща абсолютно всички ключови важни термини. И не губете време, долу в описанието изтеглете първият в България крипторечник. Нека сега продължим и със самият епизод. Казах ти за търговските вери. Търговските вери в България отговарят по две линии. Едната линия е собствената си енергия, те да могат колкото по веи да я генерират толкова по-добре, но другата е да натискат фермерите, да натискат малките производители. Те изпищяват, виждат, че ще се случва нещо много опасно, но търговските вериги големите в България, те са някои си, огромната част са чуждестранни, те са част от вече този оформил се нещо като сливане между държави бизнес, аз пак казвам економически фашизъм. Те са като агенции на политиците. А не трябва да е така. Политиката не трябва да се меси в бизнес. Това е огромен проблем. Всъщност те реализират мечтата на Мусолини. <към> ти като спреш парите и удариш парите на фирмите и инвестирането процеса, ти контролираш всичко. Като фанеш храната и земеделието, контролираш всичко. В следващия е момент, като вкараш и някаква друга идеология, която е а, пак и глобалистка идеология, войните, които се случват около нас, са само единствено следствие на глобалистски планове на някакви елити, които никой не може да убеди, че американските граждани имат полза от това да финансират войни по целия свят. Никой не може да ме убеди, че американските граждани имат нужда от 800 бази по света на Америка. И затова а, нормални хора, които виждат Америка като а, бастион на свободата, неска да я мразат, защото тя се е превърнала наистина в световен жандар, който ходи и всичко живо. Независимо от контекста исторически. Никой. Това не е Америка. Защото в Тръмп те се разделиха, нали, в Съединените американски, това ще говорим с тебе. Ага. те се разделиха на хора, които половината не смятат, че това е работа на Америка, че трябва да се грижат за си граждани и други, които имат глобалистка агенда които не смятат, че трябва да има статуи в Америка, които, които да разказват историята и които смятат, че бизнеса трябва да бъде подчинена колене, бит от сутрин до вечер, че там зеленизма, радикалния, трябва да вире. Пренесено към нас, според мен големия проблем е, че тук много малко хора си дават сметка как, колко бързо тези процеси идват. Моята организация България може сама, <към> беше като нещо като отговор на тези проблеми. Аз исках. Малки и средния бизнес да, така да се каже, да му се появи защитник и то аргументиран защитник. За това, че идват неща, които го застрашават страшно много, ще трябва да има отпор, ще трябва да има преосмислене на зелената сделка. Нека да вкарваме новите технологии, но без да унищожаваме това, което има, като устойчивост и като ä, прогнозируемост на генерирането на енергия, че енергията е най-важното нещо за съществуването на цивилизацията, че 80% от цялата енергия идва от да изкопаеми горива, не можем да ги махнем, защото се самоубием, защото Китай ще ни смаже, Съединените американски щати ще ни дръпнат индустрията, както стана. А в България, ние виждаме, когато Германия е зле, поръчките намаляват, износа се стопява изключително бързо, това ти удари економическия растеж, почват едни огромни дефицити на правителството по тая линия, оттам дигане на данците и се развали средата. Економическата система е комплексна и много свързана. Малкият страда повече. И виж какво направиха. Те унищожиха въглищата енергетика в България. Същност, зелената сделка в а, нейната идеология, тя казва, ще направим едни въглеродни квоти, емисии, схема за търговия с емисии, който всъщност е данък, с който въглищата, като емитент на а, парникови газове, трябва да умре. И в България, съвсем скоро, не знам точно коя ще го излучваш, но в България една от американските компании, въглищите сериозен инвеститор, приключва работата си. Теца, държавния Тец-2 също, то е много зле, с 40% на годишна основа, по-малко производство, въпреки че преди две години захранваше целият регион, те успяха да ги унищожат. И, и това, което сега се говори, ама а, а то, квотите са паднали много, паднали са, защото нашата економика е буквално скрибуца, защото европейската економика е в стагнация, германската економика е в рецесия, вече технически две поредни три месеца да се успокоят всички, да спрат да говорят, че е стагнация само. И това е тема, кога е рецесия всъщност. И се оказва, че най-потърпевши са търговските партньори на Германия, разбира се, ние българите. Ето ти е един страхотен удар по енергийната сигурност и по економическата конкурентоспособност. Когато турците са тук до да нас и нямат въглеродни квоти, те стават по-конкурентоспособни и техният ток е по-ефтин. Ние внасяме от Турция. Не се знае Турция какво ще реши да прави в един момент, дали няма да иска да ни държи по този начин, защото времената стараха не на енергийна диверсификация, а на енергийна сигурност вече ти трябва да имаш ресурс, с който да можеш да оцеляваш. Храна, енергия. Ключови две неща. За отбрана, третото. Грамотно. Киберсигурност, разбира се, в отбрана. Ние ставаме зависими тотално и вече се говори съвсем спокойно, като че ли това е нормалното. Енергийно от турците за газа и за тока и от гърците. Даже от Северна Македония внасяме ток, което е абсурдно. Месец за месец, няколко месеца. Януари внасяхме, май внасяхме, ноември ми се също, че внасяхме. Нетно, Бяхме в топ-3 на износителите в Европа преди една година. Какво направихме? Няма ги вече въглищата, ядрите, централи, тръгваме нещо да правиме. Това ще отнеме поне десетилетие, много скъпо. Цената няма да е в топ-ора, който се казва, тя ще е много по-скъпа. Видяхме в Великобритания колко излезе, колко милиарди се буквално продължават да, да, да се източват в огром. Това са е, това страхотна е инвестиция. Постоянно става инфлация, тя расте инвестицията. И ето така. Една привидно далечна идея на някакви хора, които са събрали в Давос и си работят с нпо да налагат такъв тип тези, идва и ни удрят тук. Те буквално ни говорят за това колко е прекрасно да се стигне до момент, в който от 2035 година вече няма да има двигатели с вътрешно горене като производство на автомобили и ще да бъде чудесно, че на един блок от 20 семейства ще има три електрически коли, които ще се записват час за тях. Това е новото, това е прекрасно споделена економика и така нататък. Кръгова економика. Това означава обедняване, нищо друго. И постигане на една идеология, която е, идеолог, е една идеолога, човеконенависна, тя си постига целта, а европейците се оказват по нисък стандарт. Mm -hmm. Българите особено много, защото ние буквално не можем да си представим, ако нямаме мощности, които да генерират електричество, света добре електрифицира се, ние какво правим в условия, в които искаме да, да, отидем до морето и в един момент става една километрична опашка от 10 км от коли, които трябва да се заредат, да са да на много по-малка дистанция. Тук вече става и друг въпрос за свободата на предвижване. Когато тези батерии трябва да се зареждат и имат много по-малък пробег, ти да всъщност се оказва, че нямаш толкова възможност за маневра, за да бягаш от определени юрисдикции, да мръднеш. Rice, ти си контролиран си. No. А и като прибавим и към това, че те батерии трябва да дойдат от Африка, където Китай е стъпил много сериозно, лити идва от Китай и се превърват в това, означава, че ти геополитически си изключително зависим от твои врагове, които ти сам си ги направил врагове. Защото китайците, ние се опитваме да ги изкараме най лошите на света, но китайците винаги са се с търгови и са строили стени, за да се е пазят. В един момент ние ги скарме, че те са огромен проблем, че ни заливали с токи имаме огромен търговски дефицит. Европа им се накара, Сулфондервайн им се накара, американците им се карат това е защото просто китайците произвеждат повече. Защото индустриалната база от САЩ отиде там. Вече индустриалните групи в Америка са мъртви. Нали? което е изключително жалко в Детройт. Нали? Смисло, всеки, ам... който следи, знае какво сърце индустриално е било и сега като гледаш, то... чак ти е жал. Ето, сблъсъка с, с реалността. И затова са и протестите, и те ще стават по-тежки. Те имат социална и економическа основа. База. Обедняване. Тръгваш да правиш мръсно на Путин, да му играеш контра, да имаш санкции. Дори нашия премьер казва в България, не ме интересува, че нашата економика е зле. Санкции за Русия, но Русия, економиката е стабилна. Тя се обърна към Индия и към Китай. Продава там. Между другото, сега точно те се очакват с едни от по-големия растеж да имат в глобален мащаб, въпреки всичките санкции. 3,6% ми ще ви Точно така. Точно така, на 3,5. Те са. Прилично за тях, да. Но какво ни интересуват нас нас? Това е абсурдното унищожаваш економиката на Европа, за да е гадно на руснаците, а те са си добре, защото си обръщат и си правят трансформация на цялата инфраструктура на изток към Китай и към Индия. Американците са добре, те направиха шестовата революция. В един момент ти видя, има забрана вече за нови разрешителни за внос на втечнен газ, т.е. по тази линия европейците вече нямат досъка до този ресурс. Същото важен. С руснаците не играеш. Близки изток гори. Американците вече техните компании казват не пазете ресурса, зелените им казват не, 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 не изнасите, и <съща> това европейските граждани няма да го допуснат. И затова са много притеснени в момента всички <съща> политици в Европа, защото на европейските избори казват, аз ще дойдат радикалите. И то вие го направихте.